сега ще си позволя да представя листата на Възраждане за общински съветници. Изключително съм горд от състава на нашата листа. Положихме усилия да съберем един екип от хора, които са качествени хора, които имат морал, които няма да са предатели, защото се опитаха и на нас да ни филтрират разни хора, които да се кандидатират от Възраждане, пък после, при първа възможност да се отметнат. Така че аз се гордея с листата и сега ще я представя. На първо място в листата, като водач съм аз, Димитър Пашев, на 37 години, педагог, магистър по управление на образованието, учител по български език и история, председател на шахматен клуб, председател на Общинската организация на Възраждане от създаването и член на Организационния съвет на партията. Бях народен представител в 48-то Народно събрание. Втори е Симеон Шопов, на 34 години, инженер, магистър със специалност авиоинженер от Технически университет София, работи като програмист, има опити като инженер-конструктор, заместник-председател на Възраждане Казанлък. Трети в листата е доктор Калин Калинов, на 36 години, доктор по химия на високомолекулните съединения от БАН, магистър по анализ и контрол на храните, бакалавър технология на етиличните масла, парфюмерията и козметиката. В момента следва и друга специалност в Софийския университет Климент Охридски, вероятности, актюерство и статистика. Работи в голяма международна компания, като извършва дигитализация на химически заводи и, както казахме, заместник-председател и на Сдружението България за чиста розова долина. Четвърта е Диана Кирилова, на 58 години, магистър по икономика, специалност икономика на вътрешната търговия, с дългогодишен стаж в сферата на търговията и с опит като митнически посредник и специалист, труд и работна заплата, организационен секретар на Възраждане Казанлък. Пети е Иван Тишев, педагог, магистър по история и география, с следдипломна квалификация, организация и бизнес управление на образованието, работи като учител, бивш директор на хуманитарната гимназия Свети Кирил и Методий в град Казанлък. Един човек, който може да кажем, че с ГЕРБ е в много остри отношения, като те направиха какво ли не, за да го репресират, докато беше директор. Шести в листата е Юлиан Цветков, строителен предприемач с международен опит, владее английски, руски, френски. Юлиан е човекът, който помогна изключително много за изграждането на паметника в село Шейново. Освен това, Юлиан е един от основните двигатели на възстановяването на училището на Теодоси Теодосиев. Реставрира и църква в Средногорово. Изобщо Юлиан е един много деен човек и аз се радвам, че в нашия екип. Седми Теодор, магистър по история и теория на държавното управление, бакалавър по история, работи в сферата на културата, също един човек, на когото много ще разчитаме специално в сферата на културата, който обаче и той има силно екологична насоченост. Осми Михаил Атанасов е млад човек, специалност е ранистика, една доста рядка специалност. В момента се обучава и по магистърска програма международни отношения. Това е един човек, който през последните години може да кажем, че винаги е на бойното поле. На моменти дори малко мога да кажа, че и като черноработник поема всякаква работа, но това е човек, който успя да се изгради постепенно и като воин, човек, който може да поема отговорност. Девети е Теодора Мешев, на 29 години, инженер, специалност горско стопанство, работи в сферата на стопанисването на горите,
също и в областта на розопроизводството и винарството. Виждате, имаме хора, които имат отношение към розопроизводството. Това не е случайно така, защото ние наистина искаме да бъдем градът на розите и розовата долина тук. 10. Николай Кънчев, с средно специално образование ветеринарен техник, животновъд и земеделец. Занимава се активно с конен спорт. Собственик е на конната база в село Кънчево. Млад човек, така с доста енергия, с огромно трудолюбие, което полага всеки ден и с което е известен и сред своите съграждани. И сега, като ходим на отворени срещи по малките населени места, всъщност забелязваме какво отношение и какво уважение има към него. Много се радвам, че той също се съгласи да бъде част от нашия екип. 11. Малинела Тенева, на 32 години, магистър инженер, дизайнер, работи в сферата на информационните технологии. Голяма част от дизайните, които излизат от Възраждане Казанлък, са част от работата на Малинела. 12. Минчо Ковачев, инженер-конструктор с дългогодишен опит в различните видове промишленост, изобретател с дългогодишен стаж в нити, с 20 патентовани изобретения. Сега в момента също така е подела една инициатива, за която обърнахме внимание и ние от Възраждане и може да кажем, че започнахме да се движим в положителна посока. Той от дълги години се опитва тук да прокара през общинската администрация идеята, че в Казанлък може да има завод за контейнери. Може би една част от вас са виждали неговото изобретение, което наистина е иноваторство. Няма такива контейнери тук за битови отпадъци в България и би било много полезно на нашата община да има такъв завод. Разговаряно е сега и с председателя на ГЕРБ Галина Стоянова, която явно най-сетне има желанието да повлияе и на своите там бъдещи общински съветници, да направим така, че да осигурим колкото се може повече работни места и да произвеждаме нещо, от което ще печели община Казанлък. 13. В листата Мима Енева, магистър по икономика. Има факултативна специалност социология с опит като главен счетоводител, финансов контрольор на община и данъчен инспектор. Изготвя също и съдебно-счетоводни експертизи. Мима Енева ще ни помага с всичко свързано с бюджетите на общината, изобщо с икономиката. Така че радвам се, че и тя е при нас. 14 е Слави Лангуров. Слави е собственик на Домарока, на заведението, което е там до Чубито. Дългогодишен ресторантьор със специалност маркетинг и планиране. Ние така дълго време си общуваме с него, той е идвал с нас по протести. Мога да кажа, че с него сме съмишленици, съидейници по много въпроси. Хубаво е, че той ни подкрепи. 15. Васил Мартинов, на 36 години, магистър по бизнес менеджмент и стратегии, завършил в Манчестър, бакалавър по организация и управление на туристически продукти, предприемач, млад човек, който също ще допринесе със своята енергия. 16. Иван Тенев. Иван Тенев е магистър по технология на машиностроението и уредостроението. Радетел е за съхраняването на българските традиции. Активен участник е в обичая кокерство, трябва да се отбележим. Работи в сферата на промишлеността. 17 е Русан Симеонов, най-младият член на нашата листа. Той е със средно специално образование еотехнически материали, работи в сферата на дървообработването. Също отскоро развива и собствен
бизнес, има опит в поддържането на сайтове, както и в изготвянето на триизмерни графични изображения. Занимава се активно и с спорт, многократен медалист е от различни състезания. Един млад човек, който със сигурност ще е полезен за Възраждане в посоката за обединение на повече млади хора. Имаме нужда наистина от млади хора, които да поемат възрожденското дело, и младите трябва да се учат да спортуват, да се образоват, да се учат и да стават достойни българи, а не да се занимават с всевъзможни глупости. 18-та е Десислава Петкова с средно специално образование, работи като автомобилен електротехник, живее в село Голямо Дряново и владее италиански език. За нас беше много важно да вкараме човек от Голямо Дряново, защото след предните парламентарни избори стана ясно, че в Казанлък, единственото село, в което сме спечелили, сме първа политическа сила, това е Голямо Дряново. Това е един жест към Голямо Дряновци и нейното участие в листата е символ и на нашата ангажираност към казуса с Кастамоно. Защото тя също е деен участник на всички протести, които се случиха там и в Казанлък. И ние ще продължим да отстояваме позицията не само на Голямо Дряновци, но и на казанлъчани и на паралбанци. 19 Кирчо Кирилов, бакалавър със специалност инженер-оператор по ЖП транспорт, работи като ръководител от движение на ЖП гара, с дълги години е с нас, човек с който също сме работили заедно, били сме по протести, човек на който може да му се има безусловно доверие. И 20-то, последен в листата, но не по значение, почетното място е на казанлъшкият учител Георги Бяндов, който е дългогодишен преподавател по физика. Подготвяме множество медалисти от олимпиади, от национални и международни състезания. Учител е в школата на Теодосиев. С Георги също се общуваме дълго време. Той дава различни съвети, идеи, също така на почти всеки протест. Изобщо борбена натура. Казанлък има нужда от такива хора като Георги Бяндов. С това приключи представянето на листата. Смятам, че имаме достатъчно боеспособен състав да дадем действителна и реална битка на останалите политически партии. И ще приключа с това, че всъщност единствената реална алтернатива на статуквото в Казанлък е Възраждане, защото ако някой си мисли, че Продължаваме Промяната, които също имат кандидати, няма да се прегърнат тук отново с ГЕРБ, много се лъже, излизаме на бойното поле и се борим. Това е пътят на Възраждане, ние няма да предадем нашите идеи, няма да се подведем по различна политическа линия или стратегия, която да следваме. Ще се отстояваме това, което сме правили до момента, ще бъдем последователни във взимането на всичките решения и вярвам, че това е правилният път и именно заради това в момента Възраждане е една от първите политически сили и много скоро вярвам, че Възраждане ще управлява България. Благодаря. Давам думата на господин Сталин.